4 години стигнали сме до подкривата круша. И си мисля, че дори може би този протест не е достатъчен, за съжаление. Мисля, че трябва и нещо по-сериозно от протест. Като, например? Ами някаква революция да направим. Защото просто те ще чакат енергията да очуми, енергията да загасне протеста, така ми се струва. Ами просто да ги изметем с една революция, да се махнат всички, но оттам нататък вече също трябва нещо да се прави. Ами мечтая България да е... Значи нищо няма да кажа кой знае колко по-различно. Това, което всички мечтаем, е България да е една по-нормална държава с по-висок стандарт, с демокрация, с свобода. Да бъде като останалите европейски, от които взимаме пример. Ами аз харесвам скандинавските по принцип. Всяка социална държава, където има добър баланс между личен интерес, частен и социално общество. Този път протестите да ги оплашат и да постигнем нещо повече, отколкото през февруари.